евромакедонски небивалици. 4 зелени от Европарламента предложиха поправка в мониторинговия доклад на Джефри Ван Орден за България, с която настояват да се регистрира партия на етническите македонци, както и да спре дискриминацията на македонското малцинство у нас. Сред застъпниците на каузата се оказаха и хиперактивната към страната ни холандка Елс де Гроен. Последва остра реакция на българските наблюдатели в Страсбург. Това е недопустима намеса във вътрешните работи на държавата ни, отсякоха политици и историци в София. И заподозряха зелените в пълно невежество за миналото на Балканите. Модератор по темата господин Стефан Софиянски, който се върна буквално днес от Страсбург. Вие сте господин Софиянски. Първо благодаря за поканата и добър вечер на зрителите. Събота вечер, не знам. Те са страшно много, мога да ви уверя, но не губете ценни секунди, защото тече минутата. Няма да губа нито да печеля, чудим се на къла, дали губят време или печелят време, като ни гледа. Това ще преценят, като свършим предаването. С две думи. Понеже познавам много добре случая, Европейския парламент е като българския парламент. Депутатът не е най-великият човек и там не са най-великите. Тези 4 холандци надали ги познават в Холандия толкова, колкото примерно нас тук 3-мата ни познават в България. Просто хора, конюнктурни. Аз на Дегроя ни казвам буквално на умитата холандка, защото тя така има проблеми с чистотата, като я гледаш. Наистина един абсолютно несериозен човек, които търсят да бъдат интересни, нямат отношение към България. Съжалявам, че въпросът повдигна повече интерес в България, защото мога категорично да заявя, наистина се връщам с нощи късно от Европейския парламент, че там няма никакво смущение по този въпрос. Но ще имате и други минути. Госпожо Чакърдукова, като човек представител на Пиринска Македония. Аз ще се опитам в 1 минута или за 1 минута да направя най-напред няколко апела. Най-напред към нашите сънародници. Мили мои сънародници, простете невежеството, простете на евродепутатите, те не знаят що говорят. След това ще се обърна към управляващите. Господа управляващи, моля ви, заемете вече ясна, ако е била до сега ясна, още по-ясна позиция по въпроса за Македония и България. След това искам да се обърна към братята македонци. Мили братя македонци, не злоупотребявайте с нашето търпение. Искахте държава, признахме, но нека всеки вече да си знае правата. А що се отнася за това, има ли малцинство в България македонско или не? Аз мисля, че ще има малцинство, но той няма да бъде в България. Той ще бъде не след дълго време в Македония. И вместо да се занимават с глупости, по-добре е да вземат да си оправят държавицата, която ние признахме, и като по-голям брат ние винаги ще ги насочваме. Благодаря, това е за сега. Господин Лечков, какъв проблем са македонците за Сливан? Аз имам чувството, че в България